снимай колко е дълга и колко е буйна. Така. Колко е красиво. Така тук режеме. Бути си го малко така. Да си представяме, че сме на фотосесия, моля да бъдеш такъв търпелив. Ако искаш, може и ти да седнеш на фотосесия. Може ли да сложа с перуката? Сигурно разписвате. Чакай сега. Гледай сега, ще направя на Сега не ни снимай точно. Сега точно да не ни снимай. Добре, не ви снимам за малко. Ще да ти помогна в живота. Да, не знам как се става такова нещо. Ай, готово е. Ай, мамимо. Ай. Дай да се погледне, Граци, дай да се погледне в огледалото, чакай. Заповядай сега. Ау! Ау! Страхотно си. Страхотно си, да. Малко ни бега каската. Не обичи си малко.